Така, върнахме се. Последните няколко седмици сте забелязали, че има по-малко стрими и по-малко клипове. Това е защото някои лични ангажименти взеха превес в моя живот. Аз не мога да се занимавам постоянно с вас, с тъпата лига, някакви глупости да правя. Аз не съм откачен, не съм Стоян Колев, але брате, той си има там зависимост да ходи по курви, да шмърка цинк, селен, магнезий, но аз не мога да занимавам постоянно с лигата. До сега, нали, вече се върнах. Какво ново в моя живот? Имам голяма Стенли чаша. И си купих да чета. Да, голяма изненада, дългия може да чете. Да, завършил съм трети клас. Вие не сте, вие сте неграмотници. Купих си да чета Warhammer. Знаете ли какво е Warhammer? Това е една безкрайна поредица от над 800 книги, брат. Е така, фануса. Защо го правя и аз не знам. По принцип хората на моите години си вземат книги как да си добър баща, неща за бебета, да учат някакви неща да се развиват психически, физически, ментално. Аз чета Warhammer, брат. На моите приятели децата им ще ги питат кой е Хари Потър и те ще знаят. Моето няма да знае, ама айде питайте го за краля бог император на човечеството и той ще ви каже, че почина в края на Хорусовата ерес и в момента се жертват на ден безкрайен брой души, за да му захранват умиращото тяло, защото само то поддържа бариерата около света на човечеството и изобщо мапинга на цялата вселена, защото иначе представи си, брат, ти да си без GPS. Вие не може да се оправите в Даскало. Представи си да нямаш Google Maps, брат. То ми стига си ходил, разваляш клипа. Без Google Maps сте загубени. Така, сега голямата дилема. Искам да почна някакви серии, представим просто да правя рандом клипове. В момента не въпитам за мнение, by the way, това просто си го говоря е така. Три варианта. Да съм локиннат и да се опитам да скача възможно най-висока дивизия в лигата. Много тъпо, ще ми се изпили мозъка, аз си без това имам време за 5 игри на седмица, няма да знае. Втори вариант. Помните ли като играхме само Елорип, където избирам случайни герои и ги играя? Това не е лошо, това може да го направим. Трети вариант. Да ролсуапвам постоянно. Бъде майка му, брат, трябва да се забавлявам по някакъв начин. Както и да е, ще видите какво съм избрал в този клип. Може да не съм го избрал в този клип, на кой му пука. Айде до после лут. Имаме Draven Mid, Varus Bot, Nasus Jungle, брат, тия игри, честно. Тая игра е мъртва, никой не играе тая игра, честно. Тук ме пребан много. Няма да умея, не? Тъпа работа, глупа работа, защо го направих аз? Не, аз тая повече нямаме. Нямаме повече тая. Бати тъпата смърт, нямаме. Само ще фармя, даже няма фармя, само вземем XP. Нищо не направи. Улта ми спира, ето. Аз как го играя този герой, не знам какво прави. Ай, ще ми ба майка. Той няма флаш, трябва да успеем да го убием, нищо няма убием. Нищо ще ме убием. Нищо ще може да убием. Бролски, не знам какво ми викаш Бролски, брат. Не знам какво ми вика Бролски. Кажи Бролски, да се доискаш. Да ми кажи какво има да ми казва. Нас и той и нас е виновен обаче, и нас е виновен. Аз го отръсках яко, той е лейн, но и нас е виновен. Изобщо не е невинен той. Уф. Брат, това не е реално. Ай, нас ела. Или не идва, I guess. О, майко мила. Донът ме видят, пак видяхам. Окей, никой няма им да даде първи пик, ясно. Окей. Ще блайнд пикваме. Чакай какво да блайнд пикнем. Нещо интересно да е, а? Що пък да не е Йоне? Вляво е на Стоян Колев катаната. Гареса само ти да си направи Тур Франса. И Гареса умея. Обичам да играя с шибани олигофрени. Браво! Топ! Идеално! Вие сте страхотни. Вие сте невероятни. Браво, Гарас! Инвейдвай сам. Бъди там Тур де Франса.
Добре. Той Кен е бавен. Да. Бах тъп, как преебах шибаната игра. Как не взех нищо, брат? В момента гоним саппорта. Стената ни идва за драк, но те не искат да спечелят. Как... Да. Окей, брат, въпростен. Да го туря на майката. Това флаш, ако някой ми каже, че е ненужен, мой друг духа. Той флаш беше адски нужен. Те тъпите канадци вчера, как можеха да паднат от Босна факин Херцеговина, бе? Как може Канада да паднат от Босна и Херцеговина? Кой гледа световното? Някой да ме обясни как може Канада да паднат от Босна и Херцеговина? Канада не са ли 80 милиона човека в население? Как не можаха да изкарат 11 таланта? Не можаха да изкарат 11 таланта, Босна и Херцеговина деца едно село хора и ги биха. Аз не му оферям. Да ходят да ядат кленов сироп. В принцип футбол отдавна не гледам. Обаче изкарах световно и ще е забавно, ще гледам. Брат, седнах да гледам. Мексико, ЮАР. По-жалък матч не бях гледал. Тия хора за първ път виждаха топка. Но от футболистите на ЮАР, който се казва Shithole, ти иди наби един шамар на човек от Мексико, даваха му червен картон и човека прави така. Брат, ти отиди му наби шамар без топка. Какво очаква? Директно легна отгоре, пат! Как само аз съм жив? Какво стана? Как само аз останах жив? Нашите къде отидоха? Сената как умря? Сената сериозно ли се сбие на 5? Това ли беше великия плей? И сега ще захапя един нож и се прави на Стоян Колев. Пак Канада е виновна. Да говоря глупости за Канада и вижда къде стигнах. Аз не мога да сляза на земята, но иначе съм добре, брат. Там да сляза на земята. Нашите какво правят? Ние загубихме. Той е Елдар. Ние загубихме играта. Бягай, бързо. Майко ни загубим играта, Ако взема те да губим играта. Къде се обикаляш, куче мръсно? Умреш. Скачам, ние скачам. Добре. Не е добре. Добре. Не е добре. Хе, колко е весел, мамка. Нашите как умират постоянно, човек? Аз ли нещо съм болен? Аз се набивам като мръсно куче в 5 човека и нашите са мъртви. Добре, аз трябва да правя нещо различно. Според мен, това е наумното, което аз мога да правя, да се блъсна в храната, да не си пусне лута. Просто бъфвайте миньоните. Че си миньони, бъфвай миньони. Това е играта. Те трябва да се сбият си някой. Добре, нямаме тук. Добре. Лошо. Умея. Не си много добре.
Бати тъпата игра, често. Бати тъпата игра, бати тъпата игра, бати тъпата игра. Най-тъпата игра, бати тъпата игра. Не мога, повярвам. Глупост направих. Тъпия лей не приключва. Хикарима най-лесният ганг ми направи. Хикарима ни направи най-лесният ганг. Сега, не искам да обвинявам хората, но докато Илава няма 6 лева, Хикарима ме подмина два пъти. Илава дига 6 лева, взела 2 кила и те двамата се набиват в нея. Аз лично не мисля, че това е нормално да го правиш. Оставих Хикарима, фармчето ли да ме я взем? Бакук? Хикарима е едно просто животно. Да. Добре, че ние ганкнахме Ерли, гайс. Добре, че ние ганкнахме Ерли. Добре, че ние ганкнахме Ерли. Не е проблем. Да, квадра, пента, как е лигата. Човек, аз пак се кютнати, усите си лут. Остана на 3 кръв. Не можах да бейсик атакна. Същата работа? Каствах си кюто, брат. Кюто ми беше мид каст и той малото атак не умрех. А така. Па майка ти ще мизерна. Ай, умре, брат, просто умре, човек. Тая шавана бягаше от другите, дойде през мен просто да ме убият. И Ривена накрая се измъкна, не мога. Това играем честно. Всичките падат, шибаните джапанки. Брат! Това не е наистина. Това не е нормално. Знаеш кое не е нормално, че тая е на мид през цялото това време. Не знам, И даже не лутна към нас. Ривена на EP 1-2, отдела се набива едно в 4, вика play with me. Отдела е това прави цяла игра. Ама не се получава. Ти си GA да го прокне веднага. Да. Честно е бати тъпото копеле, наистина. Целият му геймплей просто се набива и да се моли да ги уби. Отдела продължава просто да се респаунва и да умира. Наистина, на Удира е за тежък репорт. Това е ясно. Да бе, той и аз съм, а въпросът е, че не можеш да вземеш 12 кила и да се набиваш да умираш постоянно. Да отида да играя рам? Ролва мини скин, ако ми хареса скина, ще играем. Ако не, няма да играя. Това е. Бати тъпия скин. Той Удира игра с него, нали? То това е някаква карма. Аз нали мид пуснах? Аутфил на топ. Не мога повече. Евелина и сега ако дойде... Айде, браво. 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 Браво, няма да ма стакнеш. Няма ма стакнеш, а флашна, защото да ма стакнеш. Естествено пак ми има ганка първи, няма проблем. Ако Ноктона дойде да ганкни. Ако не, ще един салама от нас. Както искаш. If you want it, you want it. Не бе, брат! Добре, защо? Аз не исках да ми гакнеш, ама не по този етарнат начин, лут.
Една игра ще ме ганкват и Евели на 6. Точно време, точно от място. Няма му се размини следващия път. Сега ще го убия наистина. Сега вече няма му се размини, сега е майта. Бед, някой няма да спе нас в нашата база. Нашите са диваци, честно. Бягай, бягай, бягай! Бягай, че Биг Бос идва. А те хилваме. Ела се биш, бе. Ой. Това става ли, Олю? О, взех кил, не мога правим. Едно кейпи в 27 минутна игра. Ето изи, бе. Така справим, а нашите не го разбират.